Преди 20 години, през януари 2002, Пазарджик се здобива с второ родилно отделение. Годишнината бе отбелязана в деня на родилната помощ, а от разкриването му до днес в отделението на болница Хигия продължава да работи старшата акушерка Василка Атанасова. Помните ли онзи първи ден, когато тук дойде първата родилка? Разбира се, че го помня. Той беше толкова вълнуващ, защото подготовката за самото раждане, за самото пускане на отделението в използваемост, така да кажа, беше напрегнато и за кратко време. Затова имаше куриозен момент, но ние с доктор Антонов го прескочихме. Нямаше стол, на който той да седне души, но това не ни попречи да изродим жената и тя да бъде щастлива и до ден днешен и да дойде още един път при нас, разбира се. Няма как да го забравя първия ден. Две десетилетия по-късно за появата на новия живот. В грижите за майките и новородените помагат 7 лекари, 14 акушерки и 8 санитарки. Работата е екипна и благодарение на тази екипна работа имаме тези добри резултати и 20 години вече. То си е една история. Имаме много тайна надежда, че когато имате нужда от чудо, Господ винаги ще е до вас. Защото тайнството на раждането е нещо, което ние другите лекари не можем да овладеем и да разберем в пълнота. Минутата, секундата на поемането на дъх, освен когато не сме, разбира се, от другата страна като пациенти. И аз като майка казвам на всички акушер-гинеколози, на всички акушерки, огромно благодаря за това, че давате живот на децата ни. Празникът на отделението уважи кмета на община Пазарджик Тодор Попов. Вашата отговорност е двойно по-голяма в това отделение, защото то е продукт, се нарича човешки живот. И тук вече работата е запипнати от Господ хора. В смисъл, тая работа не е за всеки. Затова аз поради тези причини изпитвам дълбоко уважение към вас и затова с личното си присъствие толкова години всеки път искам да засвидетелствам това, защото вие го заслужавате. За да бъде съхранена традицията в празничния ден, без спазени обичаи с измиване на ръцете на акушер-гинеколозите и акушерките. В ритуала се включи родилката Кристина Пепечкова от Пазарджик, която е станала майка на прекрасната Магдалена. Момиченцето е трето поред дете в семейството, което се радва и на двама синове. Решихме да си имаме момиченце, много се надявахме и в крайна сметка така мечтата ни се сбъдна. Двамата батковци са изключително щастливи и ни чакат с нетърпение да се приберем в къщи. От създаването на акушеро-гинекологичното отделение преди 20 години до днес са проплакали над 7500 бебета.